Студио Асуан и Барвало ТВ. Видео за снимане на сватбени тържества, кръщенета, рождени дни, фирмени партита и други значими събития. Видео, фото за снимане и монтаж на реклами и клипове. Предлагаме на нашите клиенти отлично качество, съчетано с дългогодишен опит и професионализъм. Студио Асуан и Барвало ТВ. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. От мене жертвата, от Тебе огъня, от мене молитвата, от Тебе чудото, от мене песента, от Тебе помазание, от мене вярата, от Тебе спасение. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. От мене верността, от Тебе наградата, от мене доверие, от Тебе защитата, от мене смирение, от Тебе благодат, от мене службата, от Тебе короната. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. Алелуя! Хвалете Бога в светилището Му. Хвалете Го в небесния простор, дело на силата Му. Хвалете Го за мощните Му дела. Хвалете Го според голямото Му величие. Хвалете Го с тръбен глас. Хвалете Го с псалтири и арфа. Хвалете Го с тъпанче и хороиграние. Хвалете Го с струнни инструменти и с свирки. Хвалете Го с високозвучни кимвали. Хвалете Го с възклицателни кимвали. Всичко, що диша, нека хвали Господа. Хвалете Господа! Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти.
раста той, с болка сърцето за нас. Болка и сълзи в очите му, търпеше всичко с любов. Побързай ти, ела с мен при Исус. Каква милост към мен, умът ми не побира, защото съм човек ограничен. Ах, зло е в мен. Вместо вече мъртва да съм поради греха, ти с ръце пробудени прегърна ме и каза ми: живей ти, аз за теб ще умра. Хей, за това искам аз животът ми за теб да е, всеки ми за теб да е. Секунда за теб да е, колко дишам за теб да е, за теб да е. И за това искам животът ми за теб да е, всичко мое за теб да е. Секунда за теб да е, колко дишам за теб да е, за теб да е.
че ти си с мене, че ти си моя Бог, в който аз повярвах. Слънцето пак изгря и шепне ми, че съществува. Славея пак запя, пейки, че ме обичаш. Сянката следва ме, напомня ми, че ти си с мене, че ти си моя Бог, в който аз повярвах. Радостно е днес сърцето ми, че съм Божие дете, и копнея да те видя, да те питам аз сега, да те питам аз за любовта на най-великия, да ми кажеш, хайде тия, да си ходи у дома. Радостно е днес сърцето ми, че съм Божие дете, и копнея да те видя, да те питам аз сега, да те питам аз за любовта на най-великия, да ми кажеш, хайде тия, да си ходим у дома. Свято ма родил си я, най-лачо си я, на най-тему kesma. Свято ма родил си я, най-лачо си я, на най-тему kesma. Ка благослови не смо животи, ка изцели не смери рана, ка помажи не моило, ка благослови не смо животи, ка изцели не смери рана, ка помажи не моило, ка благослови не смо животи, ка изцели не смери рана, ка помажи не моило, ка благослови не смо животи, ка изцели не смери рана, ка помажи не моило. Poklonina sam na glavu nebo životy a mi na čas. A žara sam no Isuse, a žara sa tu te ave. Mi peni cima, liasla ke o perpedes, ekrelsa, duidu na preda liasla ke o oglov kenge, da ek kilimi, de kafe maşina liasla ke. Sasti vestite o ek pero mesa. O Vasco sa ekitka linela ke kakadu na predi, saste vestete. Петляхи сасуй, liasla ke i mikrovолнова, da ek televizija tele 43 inčuva, saste vestete. Ako češo Isuse se kvake otisa, sabrasa linela ke kuhja, saste vestete avi. Građi liasla ke peravna, saste vestite ojda ek pese vestita. Osuile se kogergana sa kerdela ke kalet štores kenštar dela ke. Saste vestete novda. Ekip liasla ke kakari nas kalesto i casa, saste vestite avi ojda ek pese vestita.
sa sti vestitjavi. Какая телевизия лясла кео Яшар да Иванка sa ste vestitjavi. Лясла кей приста и облъвка да и сексия. Sa sti vestitjavi. Koi çikte kerel gusi tabut dedi elamen, tabut dedi kelamen. Mıdros dedi laudel, tabut. Kakam dedi kelamen, biçilka eko ganyoka sa ste vestitjavi. Чувствам те до мен, как изцеляваш ме, как ти помазваш ме с твоята аз чувствам те до мен, ти си до мен. Знам, ти ме изцеляваш тази сутрин. Аз ще те хваля, Исусе Христе, защото ти си моя Бог. Чувствам те до мен, как изцеляваш, кажи ги. Изцеляваш ме, как ти помазваш ме с твоя Тази сутрин пей с мен, кажи аз вярвам в те. Спасителю, кажи Спасителю Христе, че ти си до мен, че ти си до мен. Точно сега, точно сега аз вярвам в те. Senhor, esqueci-me.
близки до мен. Точно сега Espíritu de Dios, Sheraba Santa Terebes, llena mi vida, llena mi alma, llena mi ser. Espíritu de Здравейте, скъпоценни души в Христа Исуса! Поздравяваме в мощното и славно име на нашия Господ Исус Христос. Днес на 1 септември 2025 ние сме в дома на нашия скъпоценен приятел, брат в Господа, брат Сали и съпругата му Катя. И неговият скъпоценен баща, който Господ направи огромно чудо в живота му, брат Сергей, че Бог го изцели от божествената болест, която имаше върху себе си. Това е свидетелство, рак в стомаха, но Господ се прослави. Ние благодарим и за неговата съпруга, благодарим и за сватанасите, нашите скъпоценни братя. Днес ние сме тук, за да може да освещаваме новия дом на това младо семейство, на Сали и Катя. Затова искам да прочета един псалом, който се намира в 127 псалом, стих 1. Ако Господ не съгради дома, напразно се трудят строителите. Това е много подходящо в този ден, че ако Господ не е с нас, т.е. ние от само себе си не можем нищо да направим. Ние благодарение на Бога, че Бог дава мъдрост на нашия брат Сали и съпругата му Катя, за да може да съграждат дома си. Ето за това Божието Слово казва, че с мъдрост в Притчи 24, с мъдрост ще съграждам дом и с разум ще утвърждавам чрез знание. Стаите му се пълнят с всякаква скъпоценна, приятно и богатство Божието благословение. В този час ние искаме този дом да бъде почитан на първо място от нашия Бог. Бог да го закриля, Бог да го благославя, Бог да даде любов, Бог да даде щастие. Моя брат Сали и сестра Катя да посрещат и да изпращат, да постигнат много добри неща в своят земен живот в този свят. Винаги да бъдат щастливи, винаги да бъдат единни, винаги да има мир в този дом, винаги да има благословение. Затова аз се радвам, още когато Сергей дойде да ме покани, аз приех с радост да дойда, че това младо семейство, преди да дойдат да живеят, те искат да почитат Бог, да бъде господар в техния дом, за да може Бог да го закриля, Бог да го пази, Бог да го защитава, Бог да го благославя и Бог да бъде с тях, за да може домочадието му, както казва Исус Нави, аз и моя дом ще служим Господу. Ние в този час се радваме заедно с тяхната радост, защото радостта в Господа е нашата сила. Днес, може би като баща и майка Сергей със съпругата си, както и нашия брат Окало, да е Кали, като майка на момичето, и те се радват за постиженията, че нашия брат Сали работи в чужбина, но не на празно е отишъл, защото всяка стотинка, която той е спечелвал, жена му с мъдрост и двамата са направили тая красота, която днес ние виждаме. Защото мъдрата жена съгражда дома си
а на разумната тя го разпилява. Колко е добро човек да живее с благоразумна жена, тя да бъде до него по всякакво време, в добри и в лоши дни. Затова ние нищо друго няма да кажем, но ще се помолим Бог да бъде на първо място в този дом и да бъде върху тях и освещението на Господа, което идва от Отца, чрез Сина и в Святия Дух, да слезе върху тях, да изпълни тая къща с щастие и любов и с начин на живот, с дълги години да обитават и да постигнат и да раждат и да гледат и внуци и правнуци и казваме амин. Небесни Татко наш, радостта на цялото семейство е голяма. Голяма е, Господи, защото когато човек, Татко Небес, се радва, той и ти се радваш. Кога може човек да се радва? Когато му се раждат деца, когато си купува кола, когато си купуват нова къща. Ето нашия брат Сали и сестра Катя, те се радват на новото, Боже мой, придобиване на новия дом, който посветиха и дадоха всякаква стотинка от спечелената сума чрез мъжей, за да постигнат своите цели. Боже, ние благодарим за подкрепата на родителите от двете страни, че днес аз виждам в лицата им усмивка, радост, щастие и благословение. Благослови моя брат Сергей, така да бъде винаги радостен, щастлив и свидетелството, което ти си му дал, защото аз съм очевидец, Господи, как някога той е преживял и преминал, но всяка болест не е смъртоносна, а тя е за слава на Твоето име. И ето ние виждаме живота, който живее, е благодарение на Тебе. Аз те моля да благословиш и съпругата му, да благословиш Окала, като родители, Господи, татко на Катя. Аз ги благославям в мощното име на нашия Господ Исус Христос. Тези две семейства, заедно с Сали и Катя, винаги да бъдат единни, Боже, винаги да бъдат закрилени, винаги да бъдат благословени и в този дом да цари щастие и любов. И казваме амин. Затова аз ги благославям в името на нашия Господ Исус Христос с тези 20 лева от нашето служение. Искам да си вземете един подарък, тъй като не бях подготвен какво да ви нося. И ви казваме честито и весело живеене, живот върху живот и благословение върху благословение. Халелуя! Да. Една количка ще изпием. Класически Господ да ви благославя, винаги да сте заедно. Създаде всичко ти с любов. За тебе пея тази нова песен с благодарност, Исусе мой. Запали огън в мене, свят небесен, в мене силно да гори. Да следвам само Тебе, да бъда изцяло зависима от Теб. С благодат изпълваш всеки мой ден, пълнота от радост блика в мен. Се взирам и откривам
Yaşa be Salih! Kamarası Salih! Sartu tenaray patroy be! Gavazi! Anglia ko Gavazi! Saste veste tenare ke romasa de studența! Ujilava modevleske mečeske! Šta... Заспипе, зарайте най-много любов, щастие и берекетите делят от породе. Амин, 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 амин. Амин. Comico c'era il servizio a te. Deve essere cortega, no? Che sei servizio che c'è. Ela e Charchavi, daí tu fala com uma pá, cala, te dele. Yeah, see. This, yeah. Ja, Shishile. Yeah. Yeah, see. Yeah, see. This, this. Момече оста и гилизар. 30,000 лева. Sinceramente, ele catinha lá e que me traz que eu galera que vai ter dela no meu.
Așa genai. Maria, Maria,
Продължаваме за всички приятели. Една хубава песичка на Звонко. Яша. Siamo rifraneghi come stasera. Pozdravi se ugirali, sve svi zdravi. I stiga, jedna para, pozdravica. Sve najdobrite dirači. Samo rifraneghi. Яса. Човек със твоя лечаве. Одевете дето. Отикирава само твоя. Quando uccidiamo mio cuore. Quiero pasar tu medio e quando uccidiamo io lo conosci e se tu sei a te cammina con stesso cammina con stesso sono sempre prima dello tramonto nasci molto calci per fatto somebody Leci se non teni sanskasve 100% simateo kamoto Našimo da trčite svakoto Sa Pariza poliči vreme Dobre će sve non teni sanskasve Ajde umutak, rap-tak-i-tak Umutak, raki-tak-i-tak Mnogo sam bogat, moram tarikat Mnogo sam bogat, moram tarikat Ajde umutak, raki-tak-i-tak Umutak, raki-tak-i-tak Mnogo sam bogat, moram tarikat Mnogo sam bogat, moram tarikat Soki si bomba Soki si bomba Talaba Vidimo Prisijena para Ostoju za sali Izraela samo se sjavno Ostojna para Ja sam Sujne Kako drugi su pre Яса Сrile Яса Бекранински Яса Акерначи Лава Пристига номери
sasari, oia sasari mobra. Ai mi sungi kajira, amana mana. Você não vai precisar, você é o sasari. Ai minha sangue pra descer, a cara cajira baba. Sobravani, osera para Besiga. От майката със стил специално. Осера para 30 точки за оркестъра. Идемо. Айде мобра, ти камара теша. За най-богати цигани в Ямбол, за стил специално. Акая ронди, и сага шодема. Обиклаги, ровинай, ойте, айде суиле, айде бобра. Агана каклева. Иво, айде суиле, айде бобра. Ида. Опа, Яша, Яшко! Мисай, амар, ой, мисай. Ой, Яшко, я била. Мисай, амар, ой, мисай. Ой, Яшко, текила, ой, текила. Ой, Яшко, гила, ой, Яшко, гила. Isso, Ramon. Iriga, Topsali, za najbobrata familija, za Gavasovi, specijalno, Jaša Jaško. Специално за Сали! Яша Яшко! Извинявай, момче. И сега Сали казва за всички хора, които успяват сами в живота, са живи здрави. Поздрави от Сали! Яша! Яша! Нависна!
Ти научила. Секо старте си. Али, секо старте. Що варенески моси секо си. От Сали, са приятелите за него брат специално. Шефе. Яша на Сали, Яша му брат. Я Саласари! Солдатите! Солдатите! От Исуса Тайга специално! Я Сала Тайга! Сега! Майсторе! Пусна на проба колонките ми върна, да го познавам този, сърце мое главата ще отразки. Край Вардаро седиш, мори бело платно, белиш, се нагоре гледаш лошо, сърце мое. Passo no ponto. Vai no acontecendo. Olha. Intro. Olha isso aí. Ai, tu ci lava
Ай, дружи, лава, Са това да става. Илия. За Тайгър, за Илия, за Илия. Ой, Сани, о, ми слуге, кажи, аман, ой, я Сани, Къде сме, Сали? Пускай, нали искаш Сашо Жокера Македония? Шефе! Красива, шефе! Игор, да взема цигари да взема. Абе, Василов.
sana, kurbanı keseyim sana. Keseyim de keseyim sana. Adaklara dayıp da keseyim sana.
Още 100 евро. Хайде, Диего, хайде! И я пристигам 100 евро. 200 евро за оркестър Стечове. Оригинално. Амари фамилия. Още 100 евро. Има ли ластик, Кисо? Ластик. Или няма? Ек, дой, трин, или пияла. Ек, дой, трин, мейка мандьовала. Амари пралиски, гилявала. Ando baruямо, оромате суре. Ангари Англия, офагило. Ando я молди дике, оромая. Саре дике. Айде се, пускай. Я звезда! Слободни от Исус, от Илия за Исус машината. Кажа, карам ти Слободни за ти, Боже! Аре, карам ти ам Илия рака, елвеци кажи. Али Джоана, много здраве, благодаря специално за нашето братче. За българите братя, бъдете си видали. Плав! Джоана, ей, ей, Джоана. Джоана, ей, ей, Джоана. Ама, Джоана, ей, ей, Джоана. Ай, Джоана, ей, ей, Джоана. Sargeliya, sargalica uradisiya, sargalica uradisiya. Hamari princesa tu siya. Yeah, Joanna.
Поздрави специално за най-готиния син Собакина, за най-работливия Очаво, ама, очаво има отлагел Очаво, ама, очаво, Ove baro amoyamo, hoy te kililate, amaro pravda, Okay, let's come out, ela pesema. Srpsko kova počna od svega, ajde всички da se pravi na tom starima, za mene problem. Pravi si do sada roše, siga baby, ti nosi faze toda ribosa, ti se kode kele, ama no pravdate. Ja sa, vamo keva, ina tupia, odana, kavela.
Яша, брат! Яша! Оня сали, яша, брат! Агана какелила! Агана какелила! Поздрави от Сали за неговата принцеса, за шефката! За шефката се взямо! Айде за шефката, направете път за шефката, дай ми сол, от Сали за неговата съпруга. Ясно че ли? Видимо! Направете път за шефката, и учите се от шефката, как се правя, къщу пътноти, мачки прави, стига на работи. Направите път за шефката, и учите се от шефката, как се правя, къщу пътноти, мачки прави, стига на работи. Саливе, изголямо сърце, но коли не помагаш, ако швалите болести даваш. Шефките, изголямо сърце, но коли не помагаш, ако швалите даваш. Яшамо майко! Майко! И тате! И хамаге! И амаге! Майко! Айде сали! Келевате! Тетадра сабе! Марвалоге! Баща за Сергей Станишев, който си крие цял ден с палатката. Айде модар, парвалоде, Сергей Станишев, елелате, пранорове, парвалоде, Дончиво. Пристигна бра от Сергей Станишев. Идемо. И модар, ми дай, и парва модар, забрано да бе, от Сергей Станишев. И модар, ми дай, о парвало, о Сергей, о Богяло Сергей. А ти айде малобе, зачуриете. Сергей Станишев, стани да играеш малко на други
Соло. И сега поздрави специално за Сали, за неговото съпруга, за родоновците. За неговия брат специално, за всички приятели, за най-готиния баща, за Сергей Станишев, за неговата майка. Амен. Хайде, това си бабе. Това си бабе.